Мой гост е Салех Абдул Рахман, който идва в България. Добър вечер, господин Рахман. Добър вечер. На 17 декември 60-та година, аз греших началото и казах 70-та година, от Ирак, архитект се, но познавате много добре, естествено, Близки изток. Русия защо се изтегля от Сирия, преди да говорим за Ерусалим? Аз мисля си да остане в Сирия се крие големи опасности за руски войници, които мисля, че сирийски народ няма да им прощава. По никакъв случай. Второ, и икономически, че е тази толкова голяма, многочислена и бази, военни бази, ще струва много за Русия. А всъщност, доколко е вярно това, което казвате един път във вашата родина в Ирак, след това в Сирия, руският президент, че ислямска държава е победена? Победена военно. Това е верно, че победиха я, но като де-факто, в действителност, тя съществува и има голяма опасност от нея. И именно намесата на Русия по такъв начин в Сирия, може би едни от причините да възвърне такива ти руски организации в Сирия и в други места. Нали чухте какво е основното така оръжие, основното силно средство на руската пропаганда? Те, че истината е относителна. Руснаците казват, о да, ние се намесваме, но намесват се и руснаците. Да, ние правим това, но израелците също обстрелват. Това е абсолютно за Близки изток. Абсолютно верно. Много умно анализ, умен анализ на Каспаров. От моя наблюдение попадам или от моя следение на новините, попадам от време на време на руска телевизия по арабски език. И интересно, оня ден, значи скоро, може би оня ден, искат да скарат, че не Сталин или Октомврийската революция като революция причинила щети на Русия и на другите, заговора на Запад. И най-интересното, че е Троцки, който е известен, нали, съратник, най-близкият съратник на Ленин. На Ленин, преди Сталин. Те бяха заедно. Значи, благодарение на стратегията, военната стратегия. Убиеца на Троцки, това имах преди. Да, това е друго, това е именно. Великолепната стратегия на Троцки, от военна така, той успява да Октомврийската революция победи. А иска сега да изкарат Троцки агент на Запад. Разбрах. В Близкия изток, на какво разчита руската пропаганда, за да отидем и към руската пропаганда разчита да маскира всичко друго, освен нея. Всички и преди, и сега, които участват на терена, значи или с нея, или са против нея. Против нея и да ги очерни индиректно, значи много финно, много елегантно. И всичко, и целта, и като че ли има, или искат да има последователност, значи Русия преди промяната. Съветския съюз. Съветския съюз. Точно. Искат да възвърнат, разбира се, без КПСС. КПСС, Комунистическата партия на Съветския съюз. Господин Рахман, всъщност Доналд Тръмп и това, което слушам днес, Нетаняхо, който го каза в Европейския съюз пред Могерини, не казва ли една истина? Не хвърли ли за Ерусалим? Не хвърли ли едно паве в
в блатото. Защото дори да приемем, да, че Тръмп беше продължил това, което правеше Обама, Буш, Буш баща и така нататък назад, ако се върнем, да не беше казал, че Ерусалим е столицата на Израел. Защо въпреки това няма мир в Близкия изток? Защо самите араби воюват един срещу друг? Защо е тази ненавист? Защото оставяме на страна палестинците и евреите. Но въпреки това няма мир. Защо Тръмп да е виновен с това, което, че каза, може би е наистина, че в Ерусалим е кнесета, което каза днес Нетаняху, че е правителството, че охраняват светите места? Мисля, сега има много неща в един въпрос, или във вашия въпрос, или много въпроси. Значи, арабите не са единни, не могат да се разберат помежду си от, може би, десетки години. Това е ясно. Значи, почти както партии в една държава, едни наляво, едни надясно, и там така. Но интересно сега е, когато арабите или основните страни в арабския свят започват да мислят така добре, значи, или да постъпват нормално и да искат да разрешават този въпрос, палестинския въпрос, идва този момент на Тръмп. Значи, от десетки години ние в арабски страни живяхме много тежки моменти заради този проблем. И да ви кажа нещо, което е, може би, вие сте далече от арабския свят като изживяване. Всички режими на арабски страни в изток, Египет, Сирия, Ирак, който основните, Йемен, Каддафи, всички почти обявени извънредни положения заради Израел. Те искат да ръководят както, значи, по индивидуален, авторитарен, но поставят въпроса на Израел, Палестина и Израел, ние сме в извънредно положение. Тълкуват. Това демокрация е няма. Тяхното оправдание. А, така. И ние живяхме толкова, значи, в терористични режими заради... Сега, за пръв път, идва момент от няколко години, когато всичко си успокои, започват палестинците да си обединяват. Ролята на Хамас като крайна организация на палестинците започва да си укрути чрез натиска, особено на Египет, да ги обединява. Значи, Махмуд Аббас, основната власт и Газа. И идва този момент на признаването, което е, мисля, че е, значи, изнася един удар на всички тия трите страни. И просто няма логика. Няма причина. И най-интересното, този палестинския народ, палестинския проблем е, има нещо, което не може човек да го разбере. Или как, по логичен начин. Сега палестинския народ иска да введе, значи, решението на ОНЕ-то от 1948 година. Разбира се, те грешиха поначало, но сега, когато започваха да си нормализират... Като... Нека да кажем, че тяхната грешка беше това, че не признаваха държавата Израел. Не признаваха Израел и така нататък. Но сега признаваха, значи, всичко. И даже арабски, някои арабски страни легално и нелегално... Значи... Какво ще последва? Трябва да завършим. Темата е безкрайна за Близки изток. Какво ще последва според вас? Последва усложняване на въпроса до известно време. Аз не съм антиамериканец, не съм антисемист. И разбира се, палестинците, аз съм арабин. Но, значи, сега е много лош момент, когато за Тръмп, че признава това. За съжаление, че е... И както трябва си вижда, да завършваме, да? Да. Всички, цял свят против. Добре, много ви благодаря. Салех Абдул Рахман.